И какво става YouTube? Аз съм DJ Gamer Girl, това с мен Деян БГ и това е пети опит, за да направим клипа. Се спира по някаква причина. И ми повярвайте, не снимам повече от 10 минути. Снима към 2 и той спи. Не, към 5 спеш. Като пуснеш това, дори може да не се пусне. И отново ще кажа. Това ни беше предишната къща, която щяхме Да го провери да не е спрял. Не е спрял. Това ни беше предишната къща. Сега си строим нова, аз имам за прозорци. Както искаме много да я построим, обаче нямаме нужните материали. И сега ще ви заведем пред тук къща. Моля, аз влязох в някаква нова арена. Когато все едно стъпвам върху лайна. Не лъжа. Ето ни е къщата, която направихме в предния епизод, който се бъде. И хора, препоръчайте и с някаква друга програма да снима, моля, защото. Екшън! В рапса кола много искам да те снимам с него, обаче колкото правилно да звучи, не му разбира. Малко ми е... Намерих цветя! Не ми пука. Ма не такива обикновени. Ами? Ни червени. Добре, Дидо. И също можете да се абонирате за мен и за Дидо БГ. Аз канала ми още нямам нито един клип и вече обаче. Ще снимам скоро. Тук има към милиони малки рачета. Набразня вече. Вече като напишеш DJ Gamer Girl BG Шишарки! и ти излизам. Не знам. Я чакайте, ще спра на пауза за малко. И хора, здравейте отново, съжалявам за кратката пауза, но просто се наложи. Иди да ме биеш. Колко да имаш? На колко си? На много малко съм. И мисля ли сега скоро да спирам клипа, защото ще излизам. Фърлих такова! Скачай. Само не го чупи. Може да се щупи. Чули? Значи ви задръжте и изкучи. Майко! Гледай колко на високо скочим. Гледай, ма! Виж, ма! Гледай! И добре хора, ми мисля това е за този епизод. Ще има скоро и втора част. Се надяваме клипът да ви хареса. Ако ви хареса, дайте палец нагоре. Ако не ви хареса, дайте палец надолу и се абонирайте. Гледай, колко на високо скачам.